Здравейте, аз съм Димитрина Алексиева, управител на почивен комплекс Овеч и вече е време да поговорим за сладостите на сватбения ден. Затова при нас на гости е Жоро от Ламор, който изготвя наистина страхотни торти, въобще всичко свързано с сладките на сватбения ден. Здравей, Жоро, много ми е приятно. Благодаря за поканата. Само да ти кажа, че не само аз не ги изработваме, не сме един екип от хора, които ги правиме. Тези неща, сладките неща. Да, със сигурност. Да. Със сигурност е екип, който се грижи за всичко това. Нашите младоженци са подготвили въпроси. Също така ще добавя и някои, които много често те задават на мен, когато дойдат на първа среща. Един от въпросите е кога да си резервират, харесат, пробват сватбената торта. Да, чудесно. Почваме от началото. За да им направим сватбената торта, първото, което е задължително условие е да си, ако си харесат нашия цех естествено, да си капарират датата, да си запазят датата. Понеже, както навсякъде, имаме ограничени възможности, не може да правим толкова много, колкото ни се иска. Това е първото. За самата торта, като визия, като вкус, като брой парчета, е необходимо да знаем не по-късно от 2 седмици преди събитието. През всичко това време те имат възможност да се направят дегустация, да дойдат да обсъдят с нас модела си. Дали ще може да го изпълним или не, защото някой път е модели, които не може да изпълним. Моля те, извинявай, че те прекъсвам, обясни ми за дегустациите, защото на мен лично ми е много интересно. Правите по едно парче сега ще ти обясня. Различни видове или как се случват нещата? Да, по принцип съветваме младоженците да се изберат няколко вида вкусове, които те харесват и на базата на тези вкусове ние им правим комбинация. Приготвяме по 1, 2 или 3 парчета, като всяко едно парче е за 2 човека. Една малка тортичка. Така сме ги предвидели за 2 човека, макар че малко повече могат да тестват от тях. И когато си изберат вкусовете, ние ги комбинираме, избираме си дата, час, когато дадат, те идват или си ги взимат, да си ги дегустират с приятели, с роднини, или на място в цеха и така избират вкуса. Чудесно. Да. Вида как избират? Те ли трябва предварително да са си го избрали или консултация с вас или с някой от екипа? Да, то при всички положения това е общо взето задължение и желание на булката. Това е нейния ден и тортата наистина се е за нея. И идват с няколко вида модели, някои са от нашите, които са гледали в сайта ни или в албумите във Фейсбук. В повечето случаи са лично техни, които са си гледали някъде и си дръпнали от интернет. Идват си с цвета на сватбата, което ще бъде, украсата в самия салон. И така става определянето на модела. Какво ще ми кажеш също и за бутафорните торти? За, против, плюсове, минуси? Да. Изработваме и такива торти. Не ги препоръчвам общо взето много на младоженците. От гледна точка на това, че трябва да платят двойно. Веднъж изработката на бутафорната торта, която отнема всичкото това време, всички тези детайли, които си бъдат и на истинска торта, тя си е на бутафорната. Бутафорната торта също струва пари. Тя си поръчва. Поръчва се, общо взето тук във Варна, не, в други градове ги поръчваме, по-евтино излиза. И допълнително трябва да се направи торта за гостите. Да. И това означава, че трябва веднъж да се направят, да се платят бутафорната торта и допълнително да се платят останалата торта, която е за десерта. Така че за нас винаги съветваме да се направим тортата истинска да си бъде. Моля те, съветвайте ги да не са много големи. Да, че при нас, честно казано, това също така ми се иска да го спомена. Аз, например, съм подготвила размерите на витрините, с които разполагаме. Жоро ги знае, нали, и винаги се съобразява, за което съм му благодарна. Но не всички младоженци обръщат внимание на това. И понякога се случва да пристигне сватбената торта и подложката на сватбената торта да е по-голяма и да не влиза в витрината, която сме подготвили. Така че, моля ви, наистина обърнете внимание и на това. Не е никак малък детайл, защото реално, когато тя е по-голяма, ние няма как да я сложим в витрината и след това тортата става нещо страшно при изнасянето. Да, при изнасянето за рязане и след това и сервирането, нали, също. Да, това, което го каза, е много добро, само че да знаят младоженците, че не е чак толкова малка хладилната витрина, която имате.
Спокойно 4-етажна торта може да се вкара вътре. Ах, това е удар под кръста. Не, може. Да се прави в такъв размер, на такава подложка, да се направи наистина 4 етажа, да изглежда голяма, но в същото време да може, мисля, че беше 47-8 см. На 53 нещо, да. Да, по памет 48 см беше, което никак не е малко. Да, но просто наистина въпросът е подложката да е съобразена с витрината, с която разполагаме. Добре, тенденциите те също ли идват с младоженците? Най-вече с булката пристигат. Да. Нали по едно време имаше така един период бум на голите торти. Да, и продължава да е този бум. Много интересно. Не знам откъде се появи, обаче последно време предпочитат тези торти, които са без фондан. До някъде ги разбирам. Повече фондана е доста сладък, жълъвичък е, много хора не го. Но пък им казваме, че ако толкова много не искат, просто не го отделят и не го ядат. Фактически това е декорацията на тортата. Същинския вкус на торта си е под фондана. Но тази тенденция така от 2-3 години се задържа и е доста така. Между другото, ти си ни носил, мисля, че на една сватба, една много яка торта. Половината беше фондан, а половината гола торта беше наистина страхотна. То всичко е това пак по желание на младоженците. Да. Но на 90% от случаите те си идват с моделите, те идват с тенденциите, защото те имат много време при подготовката на сватбата си да се гледат, да ровят в сайтове, в чужди, не само в български. И така пък и ние си подновяваме нашите торти. Добре, подложките, всичко това нещо, има някои сладкарски ателиета, които казват, пазете ги, платили сме наем, те трябва да се върнат и така нататък. С вас наистина ми е много лесно. Ние депозити не вземем за подложките, ние си ги носиме тортите, ние си ги вземем обратно подложките, много добре работиме с тебе и с твоя комплекс. Понеже като имаме сватба, да не се връщам на следващия да се я прибира, остава при тебе. Защото след това пак имаш, И така си ги въртим. И те винаги оставя една, която за до година си взимаме от последната сватба. Да, факт. Да, така е. Просто доста голямо далечно е разстоянието от Варна. Долу-горе около 95-6 км от галата от нашия цех до там. За да не ги натоварим допълнително младоженците с разходи на отиване и връщане, това са си разходи. Така, предпочитам да остане при тебе подложката, да не ги натоварим тях, защото те не знаят какво трябва да вземат и какво трябва да донесат обратно в цеха. Някой път носят подложки от други цехове, което и затова сме решили проблема, ние вземаме депозити. Да, супер. Наистина това е страхотна помощ за... Да, ние си ги носим в часа, в който те са казали, и си прибираме вече, когато нас не е удобно. Да. Другото, което исках да попитам сега, също така тенденциите, нали, в сватбения ден някои младоженци искат и подготвят така наречената кенди маса с различни видове сладки изкушения. Ти също си носил Да, и също това предлагаме, да. От типа на попкейкчета, това са бомбони шоколадови с клечица, които са декорирани по начина, по който желаят младоженците, в техния стил. Бисквитки, мъфини сме правили, специални бисквитки с техни инициали, примерно с снимки или пък с мотиви от сватбата им, също пакетирани с подходяща пантелка. И това общо взето може да се и правиме такива. Да. И последен въпрос искам да ти задам, Жоро. Ако аз като булка дойда, поръчам си тортата при вас, поръчам си примерно нещо и за кенди маса и така нататък, обаче примерно кажа, не, аз ще пратя някой познат да вземе нещата. Има ли такава опция или... Да, също сме го практикували. От гледна точка до това, че заради разстоянието, което е, нали? Няма проблем да се вземем, ние трябва да знаем. И долу-горе човека да е подготвен, нали, все пак. Да дойде поне най-малко с кола, с климатик да има колата. Да, просто... Да. Но това е в повечето случаи ги разубеждаваме, защото риска, който поема... Аз също бих ги разубедила. Риска, който поема да занесат тази сватбена торта е доста голям. И затова, както знаеш, с теб като работиме, гледам да си носят тортите в ранния след да не е в последния момент. Защото ако нещо се случи, то всичко се случва в крайна сметка. Да, може да се случи. Ако се повреди нещо по торта, да има време да реагираме, да се върнем обратно в цеха,
да се отремонтира и да я доставим както трябва да бъде. Да. Между другото, при мен е идвала 5-етажна торта, която беше паднала в колата. Наистина ми оживяха всички кошмари. Спасихме положението, но ситуацията никак не е приятна. Ние то, когато се вземат мерки предварително, когато се оставиш запас от време, защото тя така иначе ви тортите изнасяте доста късно, може би към 22 часа някъде. Да, точно, да. Така че към 22. Има време да се реагира. Дори на 5 етажа да се срине, връща се обратно, прави се наново и пак се връща към ресторанта. Да не останат младоженците без торта, защото това е най-важният ми ден в живота. Да. Най-прекрасният, може би не най-важният, но от най-хубавите моменти. Да. И в крайна сметка, всички знаете, особено ти, че накрая като се изкара тортата, последната снимка е с младоженците с тортата. Да, черешката на сватбата. Така е общо взето. Добре. Аз казах, че последен въпрос, обаче ще задам още един. Понякога младоженците ме питат да поръчам ли една по-малка торта, която да е само за разрязването и за останалите гости да бъдат подготвени парчета, които след това да се изнесат от кухнята, или да поръчаме голяма торта. И двата варианта са удачни, зависи от това какво те желаят. Но този вариант, който е с по-малката торта, примерно на 2 на 3 етажа, и допълнителна торта, която не излиза от кухнята, се реже там, това е по-бюджетният вариант, защото излиза по-евтино. Един път украсяваме много малка торта, която е по-евтино, и още повече пък тази другата, която е вътре в ресторанта, тя не е украсена. Върху нея няма декорация. Тя е подготвена само за разрязване, за порциите. Така е за по-евтино. Да. Между другото, аз честно да ти кажа, и доста често съветвам младожените да вземат това решение, защото на нас сега в кухнята ни е малко по-трудно, когато тортата е на 4-5 етажа. Ти знаеш, когато се махне горния етаж, отдолу, малко или много, тя е била съединена. И когато я разрежем и я сложим в чинията, тя вече няма този красив вид, честно казано. И на нас просто ни е по-лесно. Да, и не само го това, но другото, което е, че се получават много по-равни парчетата. Тези торти, които допълнително, те са маркирани, вие си ги режете и си ги правите на абсолютно еднакви парчета, така че всеки гост да получи както другия. Не един да е по-голям, но другия е по-малко. И има и търговски другото, което сме правили, но също ги разобеждаваме, още по-бюджетния вариант е, освен тортата, която си е малка торта, другите да бъдат пасти. Нарязани пасти. Само че тази торта, като се нареже, се различава от пастата. Значи 25 или 30 човека ще ядат торта, а други ще ядат пасти. Затова на цената на пастите правим тая торта, да им излиза ефтино, но и да не се различава от сватбената торта. наистина няма да е приятно. Правили сме го, после съм чувал. И винаги децата забелязват, между другото, когато има някаква такава разлика, защото обикновено те са тези, които с нетърпение чакат най-вече сватбената торта, радват се и така нататък. Един път ми се е случвало, но децата забелязват. Да, и само в заключение аз да кажа нещо за самото ценообразуване. Какво е? Цената много зависи от сложността на декорация на конкретния модел. Колко време ще отнеме да се работи по тая торта, веднъж. Второ, колко ще е голяма сватбата. Колкото е повече гостите, тогава цената се намаля, естествено. И третия вариант, третото, което е, когато е направена основна торта по-малка и допълнителни торти, тогава е още по-евтиния вариант. Но при всички положения, за основната торта зависи от това колко време ще отнеме на декораторите да заработят декорацията. Да. Това е. Торти, които сме ги правили в нашия цех и са избрани от младоженците да се правят, са на по-ниска цена от тези, които идват от други сайтове, които не сме работили по тях. По причината, че на тях ще ми отнеме много по-дълго време да разберат как е направено самото цвете. Така. Когато по-малко се работи, колкото по-лесно се изработват нещата, вече когато са отреагирани, правени са, тогава цената... Ръката веднъж като е минала, друго Да, той при вас е също, знаеш, Абсолютно. Да, като правите едно меню, като го правите няколко пъти, как по-лесно после на готвачите на всички. Да. А когато долу с някакво друго изискване, което вие не сте правили, малко ще ви се... Трудничко е, да. Но аз мисля, че се справите, така или иначе. Само хубави отзиви има. Стараем се. Със сигурност вие също, то си личи и от работата, от търсенето, така че надявам се да покриваме критериите поне някакъв по-голям процент.
от критериите на младожениците. Мисля, че се справяме, познаваме с доста години с теб, така че... Да, факт. Да, не съм чул, поне до сега не съм чул нещо лошо. Благодаря. Само хубави неща. Надявам се и още повече като дойдат от младоженици при нас, като откажат, че ми ги прати Димитрина от Овеч, така ме олеква. Запознайте се с работата, най-вероятно ти предварително ги запознаваш. Естествено, виж сега, на мен също ми е много по-лесно да работя с професионалисти. Аз знам, че когато кажа отивате при Жоро, Ламор, знам, че каквото и да се изберат, знам, че ти ще го докараш в точния час. Знам, че съответно тортата, която вадим, аз няма да треперя, тя ще падне или докато я изнеса или не, защото обикновено младоженците под формата на емоция, адреналин в този ден пък и нямат работа, в смисъл това не е тяхна работа да мислят за тези детайли. Разбира се. За това са екипите, които са избрали, но повярвайте, какво ли не сме правили, само и само да закрепим някоя торта, да спасим положението. Наистина не е никак лесна задачата да се направи една сватбена торта и тя да излезе както трябва при изнасянето за рязане на тортата. Справяме се. Да, наистина, факт. Да. Ами добре, Жоро, много ти благодаря. Надявам се да сме били полезни на нашите младоженци. Ако имат въпроси, просто ти ще ни ги препредаваш на нас. Не, направо давам телефон за контакти, защото аз наистина не съм много в час с сладкарството и най-вероятно ще навредя, така че по-добре свързвайте се направо с Ламор, за да е всичко както трябва, да няма проблеми. Добре, благодаря. И аз ти благодаря. Продължаваме с заснемането на нашите видеа. Очаквайте следващите гости. Няма да казвам кои са. Всеки един е изненада. И до нови срещи!